Кова ТВ. Скоро се разпространиха слухове за висок мъж, който преследва, гони и заплашва хора, а най-вече деца. Ето някои от кадрите, които подбрахме. Ти знаеш по новините, където някакъв висок мъж преследвал деца. Аз не вярвам в такива неща. Да, но то може да е истина, защото не знам, не всичко е лъжа. Не знам. Как мислиш? Виж телевизора. Какво? Марима, трябва да се напускаме някой път. Мариетка, вижда тебе! Какво до мене бе, дали, какво ти става? Видях нещо. Абе, просто ти се е привидяло. Бе! Браво! Тая ябълка, ако прави тук, Не знам. Дай, човека! Това! Човека! Човека! Дай! Ето един от пострадалите. Да му мине по-бързо. Ето някои от свидетелите. Той хубава деня. Не, тя не е много хубава, ама... Кай са? Да, че не е там с сатъра. Как? Оня човека. Правих маникюрчетата, чаках чичо годината да вземе. И оня през терасата гледам как го удрят. Мале, колко беше се! Значи, аз отидох да си купя едни цигарки и по едно време видях високия мъж, дето утре с красавицата едно момче с топка. Това беше от случая с високия мъж. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да не изпускате нищо свързано с новините на Кова ТВ.